Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Българския оръжейен канал. Намираме се на стрелбище 360 в град Пловдив, а мой събеседник е младият 5-кратен национален шампион по IPSC динамична стрелба, както и инструктор в TPC Костадин Крушков. Здравей, Коце! Здравейте! Съвсем наскоро той стана един от топ 10 най-добри състезатели в Европейското първенство по IPSC динамична стрелба. Днес Костадин ще ни представи каква е разликата между пистолетите CZ Shadow 2 Orange, нали така? Както и KMR 02 Spectra. Заповядай, Коце! Здравейте! Една от причините да изберем сравнението на KMR 02 Spectra точно с CZ Shadow 2 Orange е тази, че CZ е доста добре познат на широката аудитория у нас. И не само. От друга страна, KMR е доработка на платформата на CZ, като в процеса на работа са подобрени някои от механизмите, изчистени са някои грешки, които доста допринасят за комфорта по време на стрелба и контрола на оръжието. Една от разликите между двата пистолета е ръчното напасване на слайда на KMR. То е доста плътно и от фирмата, производител, дори препоръчват първо, когато един пистолет се вземе, да се изстрелят поне 500 патрона и тогава да се подменят пружините, за да може да се гарантира нормалното сработване на всички части. Нещо друго, което е променено, е заключването на цевта. Направено е 5-точковото заключване, което е доста добре познато на хората и доста доказано. Също така цевта е удебелена и направена доста високо прецизна. В допълнение на това е добавен бушинг. Вижда се като един пръстен отпред на цевта. Другото нещо, което са променили по оръжието е това, че са преместили центъра на тежестта малко по-назад на оръжието, което допринася за баланса, когато е в ръцете на един стрелец. Всички тези неща допринасят за по-плавната работа на механизмите и най-вече за контрола на оръжието от стрелящия. Нещо интересно, самия KMR се предлага от производителя с 3 различни вида предпазители, които вие може да изберете спрямо вашите нужди и предпочитания. Най-добре е да ги разгледате на сайта. Пружините също са доста значими за работата на оръжието. Не забравяйте само тези 500 изстрела, които препоръчват да бъдат направени първо. Аз лично използвам пружините на Miroslav Zapletal. Кита също е доста добре известен. Може да бъде открит тук на 360. След като научихме какви са разликите и модификациите на KMR, аз предлагам да направим и един тест драйв, за да видим какъв е контрола на оръжието. Коце, какви са твоите предложения? Поне можем да пробваме. Добре, нека да пробваме. Нека пробваме. Коце, какво предлагаш да направим като упражнение, за да тестваме контрола на оръжието? Просто един билдрил. Той е достатъчно показателен. Да. Are you ready? Stand by.